Pacto.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очаква. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Тату нема, то не води коня на и вода на студени кладенец. Върли гега по додрове, па се качи на одрове. Тату нема, то не води коня на и вода на студени кладенец. Попита го стара майка, що си сине ти уилен, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Дали ти е стадо болно, ели са ти зли дружина, тату нема, ту не води коня на и вода студени кладенец. Нито ми е стадо болно, нито съм изли дружина, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Либе ми е оженило, надалече забегнало, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Рози ми, рози, рози, Yeah.
Yeah.